Миро си взе приема и отида за хляб. Мислиш, че се случи нещо неочаквано? Например, че попадна в Мексико. Забърка се в неприятности. И никога не се върна. Не, Миро, просто купи хляб. Нищо непредвидимо. Точно като универсална приема, която ти дава пълен контрол. 1000 мегабайта, 100 национални минути и 100 минути към МТЛ за 6 лева. От МТЛ.